Боже, ударих си главата. Какво е това? Пате, ще направя пате работ с него. Най-накрая направих пате работа. Най-накрая го включа. Бип. Давай пате работ. Не, моля те. Трябва да измисля план. Трябва да убия жертвата си. Отай ми оръжие. Ето. Ако това е едно оръжие. Много бе. Добре. И да, сега не си ме оръжието. Ето е, видях я. Ела ми, ще те убия. Няма никога да ме намериш. Чао, чао. Аз ще се варя на някой ден. Край. Благодаря.